Какви са симптомите на прееклампсията? Прееклампсията е често срещано и доста сериозно състояние, което възниква на по-късните етапи на бременността. Ако забележите някои от следните симптоми, посетете веднага своя лекар. Тежко главоболие, болка в горната част на корема, замъглено зрение, подуване на краката и или ръцете в резултат на задържане на течности. Прееклампсията възниква поради проблем с плацентата на бебето и предизвиква високо кръвно налягане и появата на протеин в урината. По време на редовните прегледи кръвното ви налягане и урината ще бъдат проверявани за симптомите на прееклампсия. Ако ви диагностицират с прееклампсия, ще трябва да бъдете наблюдавана отблизо от вашия акушер и дори да останете в болница до края на бременността. При тежки случаи на прееклампсия може да се наложи бебето да бъде изродено по-рано, но лекарят ви ще направи всичко възможно да отложи това решение, докато не стигнете поне до 37-ма гестационна седмица.